Слънчевата система е наистина удивителна. Знаете ли, че Слънцето представлява над 99% от масата на цялата система? То е толкова голямо, че в него могат да се поберат над 1,3 милиона земли. А Марс, известен като червената планета, има най-високата планина в системата Олимпус Монс, която е 3 пъти по-висока от Еверест. Юпитер, нашият гигант, има 79 известни луни, включително Ганимед, която е най-голямата луна в системата и е дори по-голяма от планетата Меркурий. Не можем да забравим и Сатурн с неговите впечатляващи пръстени, които са направени от лед и камъни. А знаете ли, че Уран се върти настрани? Неговата ос на въртене е почти хоризонтална. Нептун, най-далечната планета, е известен със своите мощни ветрове, достигащи до 2100 км в час. И накрая, Плутон, който вече не е планета, но все още е обект на интерес, е дом на огромни ледени планини и мъгливи атмосфери. Слънчевата система е не само нашия дом, но и място, пълно с чудеса и загадки.